сметка имаме едно уравнение. Х на втора минус 10х плюс 21 върху 3 пъти х минус 12 е равно на х минус 5 върху х минус 4. Как да постъпим? Нека първо се опитаме да се отървем от знаменателите. Как да стане това? Ето този знаменател 3х минус 12 може да разложим, като извадим 3 пред скоби. Така че ще запиша последният начин. Приписвам числителя х на втора минус 10х плюс 21 и в знаменателя ще имаме 3 пред скоби и в скобите остава х минус 4. Ето така. Това ще бъде равно на х минус 5 върху х минус 4. И сега може да умножим двете страни на това уравнение по 3 пъти х минус 4, за да премахнем знаменателите. Какво ще получим? Отляво ще имаме 3 пъти по х минус 4 умножено по. В знаменателя ще имаме 3 пъти х минус 4, а в числителя ще имаме х на втора степен минус 10 пъти х плюс 21. И това ще бъде лявата страна на нашето уравнение. Отдясно ще имаме х минус 5 върху х минус 4. Ето тук съединих дробната черта с равното. Ето така, х минус 5 върху х минус 4 и това ще бъде умножено по 3 пъти х минус 4. И сега, ето тук може да съкратим х минус 4 и х минус 4. Както и тук може да съкратим тройката с тройката и х минус 4 и х минус 4. Какво получаваме? Нека да видим. Отляво ще имаме следното. Ще имаме х на втора степен минус 10 пъти х плюс 21. Това ще бъде равно на 3 пъти по х прави 3х, а 3 пъти по минус 5 прави минус 15. Ето така. И сега, нека да прехвърлим ето тези двете от лявата страна на уравнението. Тук ще извадим 3 пъти х. Ето тук ще извадим 3 пъти х от дясно, но тъй като не можем да го извадим само от дясно, ще го извадим и от лявата страна. Ето така, минус 3 пъти х. И същото ще направим и с 15. Ще го прибавим от дясната страна на уравнението, плюс 15. И от лявата, ето така, плюс 15. Сега, какво ще получим? Нека да видим. Ще продължа да записвам с жълто. Ето тук ще имаме х на втора степен минус 10 плюс 3 прави 13. И двете са със знак минус, значи имаме минус 13 х. И след това плюс 15 плюс 21 ни дава 36. А от дясната страна на уравнението 3х и минус 3х ще се унищожат, минус 15 плюс 15 ще се унищожат и ще ни остане 0. И сега имаме квадратно уравнение. Да помислим, кои са тези две числа, които умножени ще ни дадат 36, а събрани ще ни дадат минус 13. Ами разбира се, това ще са числата минус 4 и минус 9. Така че ще запишем последният начин. Ще имаме х минус 4 умножено по х минус 9. И това ще бъде равно на 0. За да може това да бъде равно на 0, трябва или х минус 4 да бъде равно на 0, или х минус 9 да бъде равно на 0. Тук ще добавим 4 от двете страни на уравнението. Плюс 4 тук и плюс 4 тук. И какво получаваме? Тези тук се унищожават и получаваме, че х ще бъде равно на 4. А тук пък прибавяме 9 от двете страни на уравнението. Отново тези двете се унищожават и получаваме, че х ще бъде равно на 9. Получихме две стойности на х, но дали и двете отговарят на нашето условие? Ами не, защото преди да съкратим, в знаменател имахме х минус 4. Ако х е равно на 4, то ще имаме 4 минус 4, ще се получи 0 в знаменател, а ние знаем, че не се дели на 0. Така че това не е корен на нашето уравнение. Единствено х е равно на 9 е корен на нашето уравнение.